Здравейте, приятели! Motion Camp ви представя After Effects за начинаещи. Серия от специално конструирани курсове, предназначени да ви запознаят с основите на програмата и включващи в себе си ценни упражнения и лекции. Adobe After Effects е водещ в индустрията софтуер за анимация и композиране, използван от големи студия и артисти в техния креативен процес. Той предлага изобилие от творчески възможности и интеграция с други външни приложения. Ако искате да създадете впечатляващо видео или анимация, но нямате нужния арсенал от знания, този курс ще ви ги даде. Ще преминем през всеки един аспект на After Effects, стъпка по стъпка, което позволява покриването на най-важните инструменти и техники за постигане на бърз и професионален резултат. Ще обсъдим навигацията и интерфейса. Ще се научите как да работите с слоеве и как да добавяте ефекти към тях. Ако искате професионално изглеждащи видеоклипове, то After Effects е инструмента за вас. Ще можете да създадете монтаж и обработка на видеоматериал, да прилагате ефекти и цветови корекции и възможност постепенно да изградите по-сложни проекти. Ще можете да се научите как да създавате монтажи на анимирани елементи върху заснет материал, използване на камери, отделяне на елементи в 3D пространството и много други полезни инструменти за анимация. Вдъхнете живот на статичните изображения, като създадете страхотни движещи се фотографии. Курсът ще ви предостави ценни знания и техники, които ще се научите да прилагате по различен начин във вашата работа. Ще имате достъп до помощен видеоматериал към всяка тема, напътствия, както и много допълнителни лекции и възможност да приложите уменията си в практически задачи, включващи основните техники за анимация, рисуване и стилизиране на 2D елементи, режим на преливане и много други малки трикове, чакащи да бъдат научени и приложени във вашето професионално развитие. Стъпка по стъпка ще покрием най-важните инструменти и техники, които се изпълняват бързо и ви дават възможност да постигнете качествен резултат. Интегриране с други програми от пакета на Adobe, което прави After Effects един универсален инструмент за работа. Ще обсъдим също и теоретичната страна на нещата, като принципи на движение, ритъм, баланс, разнообразие и единство, използване на различни видове плагини, които ще улеснят работния ви процес. Motion Camp ви очаква!